Здравейте! Намираме се в автобус 102. Тук-що тръгнахме от автостанция Овча купел 2. Ние се намираме в най-новите автобуси, които разполагат с парно, климатик и много други екстри. Намираме се на спирка пазара Овча купел. Следващата спирка ни е търговски център Овча купел. Ето е спирка търговски център Овча купел. Следваща спирка автобусно поделение Земляне. Автобусно поделение Земляне. В този гараж паркират всички автобуси от градския транспорт. Следваща спирка булевард Гоце Делчев. Спирка булевард Гоце Делчев. От лявата страна виждате трамвайните релси на трамвай номер 7. Следваща спирка Южен парк. Тясно виждате централния вход на Южния парк. Следваща спирка хотел Хемус. Отляво виждате входа на Сити център София. А отдясно ще видите хотел Хемус. Ето е и спирката на хотел Хемус. Следваща спирка Семинарията. Ето е и спирката на Семинарията. А отляво виждате обръщалото на автобус 67. Следваща спирка читалище Добри Чинтулов. Ето е спирката на читалище Добри Чинтулов. А преди малко минахме през 11-то основно училище, където се учи до 7 или 8 клас. Следваща спирка хотел Максим. Отдясно виждате хотел Максим. След светофара, пак в дясно ще видите
е спирката на автобус 102 Малинова долина, където до нея има Kaufland. Дясно виждате Kaufland, а сега ще спрем на спирка Хотел Максим, т.е. квартал Малинова долина. Следваща спирка Национална спортна академия. Ето и спирка Национална спортна академия, където сега ще видите и централният вход на Националната спортна академия. Следваща спирка ЖК Студентски град. Това е последната спирка на автобус 102. Ето го и обръщалото на ЖК Студентски град. Сега обръщаме с автобуса. И сега ще слезем. Ако ви хареса това видео, се абонирайте, но ако не ви хареса, направо не го гледайте. Много ви благодаря, довиждане и до нови срещи!